На канал и само тук 10 км кафянко. Да не прецела едната. Дай бе, смело бе! Дай го насам! Насам го дай! Излезе бе, дай бе! Абе върви си юнак и леко ще се качи отсам бе! А така, дай и пускай! Опа! Дай, дай! Как беше? Дай юнак ще се капи бе, Яне! Дай още! Викам, пусти! Ай пусти го са! Дай! Нема бе, дай ки се захапи! Ти назад не можеш да излезеш! Така или че назад верно не можеш. Давай! Опа! Дай! Да, тая тук 10 гума ги избута насам. Ама много навърте, по-лекщо. Дай! Сега стина от така палата. Изправи! Изправи! Аре, няма страшно, изправи бе! Да, изправи ги да се тръгва бе! Ви другия план, натам ви! Малко във въздуха! Изправи още, изправи! Чего? Давай ще правиш бе! Не можеш! Заровага там за тея казак. Не да набутам там бе, стане ма излизаме. Бачи ме очаката, стане запни. Дай, че броя таки пукнеш. Дай нам насам. Ти го изблъска това е малко. Това е малко яна, ти я блъсни бе. Не бе, меко е бе. Меко е, Яне. Меко е, колко вода е минало тук са. Дай на гледай с тежината на витарата само го бута, дай. Дай! Ай, сблъска го това. Сблъсна го бе, те Янко падрома да ли ти викаха бе? Честно ферга да Яне! Ай, стана пътката. Вече никой няма се качва тук нагоре от тази страна. Вани има... Шеге... Яне! Вече имаш по-малка черта от тука! Дай!